Здравейте, брат и сестра, които се занимават с много сериозни бойни спортове. Как въобще решихте да започнете да тренирате? Аз бях първи. Сестра ми тренираше гимнастика на Гелена и там имаше един клуб от тайкондо в същата зала. И един ден просто видях едни приятели, че се занимават с този бойен спорт. И реших на другия ден да отида и да видя как е. И от тогава до ден днешен си тренирам тайкондо и кикбокс. И двата бойни спорта. А ти защо реши от гимнастика да се прехвърлиш? Първо тренирах гимнастика 9 години, после тренирах аеробика 5 години и в крайна сметка това винаги ме е влечало да се бия, обаче с правила. Казваш да се биеш, почти няма случай, в който брат и сестра като деца не се бият дали за играчка или за внимание. Не, ние не сме такива. Не, сдърпвали сме се, не да се биеме, но сме се сдърпвали. Да, това нормално. Да. А сега като по-големи професионални... Сега по-скоро се учим един друг, той ме учи най-вече. Даже сме по-спокойни. Добре, Дюк, ти си многократен шампион на България в различни дисциплини, тайкондо и кикбокс. Каква е разликата между двата спорта, като че ли в кикбокс трябва повече с ръце да се работи? Разликата е изобщо само в правилата. Иначе и в тайкондо ти има ръце и крака, и в кикбокс има ръце и крака. Има различни стилове в кикбокса, просто малко повече стилове са и по-силови и по-леки. Иначе разликата между двата бойни спорта. Добре, Джоана, ти момиче си все пак, не е ли малко странно, да, че... Постоянно ви я повтарям, че съм момиче, обаче замислете се в днешно време, ако не можеш да се защитаваш, няма значение дали си момиче или момиче. Това е най-важното. Ние не се учиме само да се контролираме, ние се учиме да се защитаваме, а и все пак това ни носи удоволствие. А и бойните изкуства не се използват за да нападаш, а за самозащита. И контрол. Да. И контрол. След малко ще задам един въпрос в тази насока. Ти наскоро дебютира в Странджата, да. Много по-прищен за теплия бокса, защо реши да се насочиш? Просто изведнъж имах късмета, благодарение на треньорите ми Пламен Ранчев и Красимир Генгиров, да участвам на Странджа състезание по бокс. Първоначално имах републиканско състезание, обаче не се справих там добре, паднах още на първата среща. И ми се отдаде възможност да играя на Странджата. Справих се за мене, аз винаги търся най-доброто, може и по-добре да се справя. Скоро ми предстои още едно държавно и така. Дюк, в момента е много модерен ММА. Участвал ли си в такива турнири? Ако не имаш ли такова намерение, смяташ ли, че можеш тези правила да се справиш? Не съм участвал на ММА. Имаме приятели и съотборници, където тренират тук, нали, кикбокс и тайкондо. И се пускат и на ММА, и се пускали. Не съм решавал да се пускаме на ММА, просто имам други приоритети в момента, но съм наблегнал повече на кикбокс и на тайкондото. Това е. Не, че нещо не ми харесва, просто съм наблегнал изцяло на кикбокс и тайкондо и правилата на кикбокс и тайкондо. Както стана въпрос по-рано, ти си постигнал много успехи в двата спорта, на къде повече може да... Винаги може повече, ти може да станеш и 10-кратен световен шампион, просто малко е по-различно при нас. Заплащането, като вземеш, нали, няма значение, трето место, второ или първо место, заплащането за тези медали, честно да си кажа, изобщо не се възвръща като парична сума. Всеки от нас тук си плаща и карти, това са на месец, ходят на работа, хората връщат се, екипировка. Тренират, екипировката е скъпа. Всичко. И мисля, че спорта, някои от спортовете са просто до време. Всеки трябва да предприеме някаква крачка в живота си, където не може да седи само със спорта, се занимава или да води тренировки. Винаги и нещо друго. Със сигурно се занимава и с нещо друго. Как седи въпроса с федерациите? Трудно ли е финансирането? Говоря специално за тайкондо, доколкото знам си към ITF, които са олимпийската... В момента но не ходя на състезания по тайкондо, повече на кикбокс в момента бях. И не съм следял как седят, нали, нещата с финансирането, обаче всяко година се става все по-малко и по-малко. Федерациите обаче изискват още повече пари за тях. Но, нали, както знаем, че олимпийските спортове са с приоритет и за тях винаги има ресурси. Винаги. Джоана, питах го него за ММА. Да. Има една много известна състезателка, Ронда Роузи. Тя беше набита много сериозно скоро, но въпреки да. Всичко си сериозно е има и звезда. Интересно е ММА, но аз не искам ММА. Не обичам да се надолу просто. Да, там има малко скучни моменти. Да. Долу, докато се... Такова не обичам. Ронда Роузи ни я биха на земята. Да, аз предпочитам горе, повече да играя с крака. Извиш ми, че сега съм малко концентрирана към бокса.
И сега този въпрос, за който ти споменах преди малко, той към двамата, разбира се. Какво мислите за насилието по улиците и по заведенията? Бойните спортове проповядват като цяло смирение и уважение към противника. В скандали обикновено се забъркват хора, които не се занимават професионално, но така или иначе стигало ли се до конфликти, в които да се налага да се използват уменията? Мога да ви кажа много бързо за този въпрос. Всичко идва от семейството, всеки си има проблеми, това е неизбежно и то от семейството идва това. Възпитанието е на първо лице. В днешно време гледам деца по-малки от мен, аз дори на те години, които са сега в момента, аз не съм изричал такива думи, камо ли за приятелици, па и да се псуваме и на майки. И днешно време виждам, че има много агресия и те си го изкарат в училищата. Откакто съм се записал аз на бойно изкуство, какъвто и да е спорт, и ние със сестра ми имаме много задължения. Никога не сме имали много свободно време. Така сме си направили времето, че всичко да е запълнено и не сме се занимавали с глупости. Ако имаш свободно време, със сигурност, ако влезеш в някоя групичка с неприятна компания, със сигурност ще се забъркаш някакви неприятности. И затова всичко е от възпитанието, с хората, които се събираш. Също така и до тебе зависи. Ти може да се събираш тези хора да са ти приятни, или ти може да вземеш решението дали да правиш това, което те правят, или просто да бъдеш себе си и да бъдеш по-доброто от себе си. Има ли сме ние спречквания като цяло? Много спречквания. Да. Винаги има или на расова основа, или просто защото искат да се заядат с тебе. За нищо. За нищо, да. Но като цяло. Агресията е наистина на лице, да. И даже най-голям пример е случай, където на околовръстния път. Точно, да. Съвсем наскоро. Където нападнаха, даже тези това момче и момиче са приятели на нашия приятелка. Да, те са бивши спортисти. Да. Бивши спортисти, да. Момичето е леко атлет. Да. Като цяло спорта те учи на уважение, възпитание. Самоуважение, възпитание, самоконтрол. И да предотвратиш естествено някакви ситуации и така нататък. От тебе зависи всичко, всичко зависи от нас. Да. Мотивацията от изключително значение за всеки спорт, това нещо плюс пределна концентрация и отдаденост е най-важното в бойните спортове. Да. Как свикнахте с тежките физически натоварвания? Защото реално тренировките са почти всеки ден и не са всеки никак лети. Тренировките по близо 3 часа. Мотивацията е да постигнеш успеха. Както виждате, залата ни е пълна с медали, имаме страшно много шампиони в залата. Мотивацията ни е да зарадваме треньора, да зарадваме родителите ни, да зарадваме себе си и да знаем, че мога да постигнем много с много тренировки и с много труд. Още веднъж ще се повтори, всичко зависи от нас. Да. Имаш ли желанието и си поставиш една цел и трябва да я гониш докато ни я постигнеш. Независимо дали е спорт или нещо друго. Да, и в живота. Какво представлява една ваша тренировка в детайли, ако може да опишете? Така, по принцип за по-напредналите ни, като мене и тези, които са от тази страна на залата, тренираме приблизително те, които искат да си подготвят, нали, за въздух, за повече да се подготвят, повече да са добре физически. Винаги ходим поне 2 часа сме на тренировка, преди това. Отиваме да тичаме, след това идваме тук, преобличаме се и започваме загрявката, основната, разтягане. След това се почва вече с основните упражнения за техника, ръце, крака и вече работим на уредите, на чувалите. Зависи какво състезание има. Да. Съответно аз работя... Дали ще е с лоу-кик, бокс, кикбокс, текундо. Да, работи с цели насочено за това, което ти следва. Точно, защото сега ми предстои едно състезание по бокс, така че аз работя повече бокс. Точно. Каква честота на тренировките отличава хората, които занимават с това нещо, с професионалните състезатели? Как да ви го кажа, професионално не знам какво трябва да означава, просто професионално ти плащат повече. Да. Ние наистина си тренираме професионално, аз даже се чудя, нали, с тези нашите тренировки, просто нашето ниво тук в България средно е. Като излезем вече извън България, вече си в друг свят, така как се казва, си в друг свят. Всички са много добре подготвени, наистина на професионално ниво. Всеки вече ходи на кросфит, след това си ходи в залата, тренира си те основните неща, където ги изборихме, но... и продължава след това с още една тренировка, със сигурност нещо друго. Трябва средства. Да, затова трябва средства и затова много от нашите състезатели са се отказали до сега. Да, защото няма средства. Спазвате ли режим на хранене и въобще водите ли здравословен начин? Понякога да. Аз в момента съм със шушлик, трябва да свалям 1 кило. Аз вече не свалям. Не лага се. Преди много трябваше да свалям, защото играх, бил съм и на 7, 6, съм играл на 7, 8, 7, 9, стигнах до 84, 8, 9 съм играл, сега вече съм 84. И все пак всеки човек си има някакви слабости, какво ви изкушава?
Сладко. Шоколад най-вече. Не се случи е вредно. Това е най-голямото изкушение. Понякога си хапвам доста. Тортички. Еми да, трябва сме, това е най-голото нещо в живота. Всички знаят, че много обичам, но то си личи. Като изключим спорта, Дюк, ти имаш група, пееш, танцуваш. Откъде се появи по тази страст? Стана ми тъжно, сега като го споменахте. В момента не сме заедно. Всеки, както съм споменал и преди, като сме питали, в момента живота те грабва и всеки хваща, заминава на някъде в чужбина, бяга да си намери по-добра работа или по-добър живот от тук. Малко или много е трудно. И не сме се чували, виждали сме се много рядко и нямаме време да направим нещо ново. Нещо ново. Да. Но и двамата като цяло танцуваме. Да, за удоволствие. Много клипове сте участвали, да. Забавно ли? Това ни е допълнително. Запознаваш се с много различни хора. И още по-хубаво е, ако дойде човек от чужбина да прави колаборация с някой от нашите изпълнители. Да, като Редмен, суперстар Редмен. Наистина се запознаваш с наистина много интересни личности. Да. Това не е страничното хоби, така да го нарича. Добре, като цяло имате ли кумири, на кого се възхищавате? О, да. Да, майка ми и баща ми. Да, аз възхищавам на цялото ми семейство, на брат ми и на треньора. И наистина има дълъг списък от хора, където са ми направили много дълбоко впечатление и са ми нещо като ментори в живота и гледам да взимам примери от тях, но много е дълъг списък. Вие сте от спортно семейство, това ли повлия най-много и вие да станете спортисти? Основно да. Майка ни е хандбалистка, баща ни е футболист. Основно със спорта занимавам от малки. Още на 3 годишна възраст аз почнах. Той почна на 5-6, си спомня, като футболист. Да, футболист. От 6 годишна възраст, до 10 годишна, след това се отказах, защото искаха пари, за да играеш. Да. Тогава вече точно те години бяха, когато почнаха да искат пари от футболистите и от състезателите. И то да. Точно така, за да играят. Ай, като видях, че е различен, веднага си казаха... Как разпускате и почивате в момента, когато имате възможност да играете? Това е най-добре, това е хубав въпрос. Така, имаме си, направили сме си една група в Фейсбук и там се пишеме си за всяко събиране и наистина много сме сериозни в това, защото, както казах, всеки работи, тренира и последно в свободното си време гледаме винаги да събираме. Точно е момент, който сме си не уточнили. Това са ли от най-стиските хора, които... Значи правим различни събирания. Да. Дали ще ясна е вкъщи. Група от приятели. Точно така. Да. Дали ще към е вкъщи в кино, дали ще ходим на кънки на лед, всичко. Да. Така разпускаме. Да. И да ви върна доста назад във времето, с какво ще запомните детските си години? Видях, ти ми беше пратила едни много интересни снимки с костенурките нинджи. Двамата сте много забавни. Ще видиш, това ще бъде по-добре в интервюто. Освен, че сте българи в кръвта ви тече и нигерийска кръв, били ли сте някога в Африка и знаете ли нещо за роднините си в Нигерия? Да, естествено. Разбира се, ние нищо, че не ходим много често. Били сме за почивните дни, за празници. Ходим да виждаме семейството си, баби, дядовци, всякакви роднини, приятели. Отпочиваме си просто. Там си ходим да си отпочиваме. Но днешно време нямахме много заради състезанията. Близо 5 години сме ходили. Точно 5 години бяха тези състезания. При кикбокса са ни една след друга, световно-европейско и се редуват. А ако минеш този период, ако не си подготвен, губиш форма. Да. И затова не се наложи малко. Със сигурност хората се подготвят за следващото състезание още по-усилено. Да. Те са пресили месец. И в последните 5 години само успехи имаме. Иначе голямо семейство ли сте, много ли родни ли имате? Да, много родни. Бъртовчери. Цялото село, където то се намира на 700 км от Лагос, от старата столица на Нигерия. Вече новата е Абуджа. И... близо 22 братовчеди и само в селото имаме. Много. Има и някой да ги познава. Да, дори някой не ги познава. Това си беше много. Толкова много хора, няма как. И за финал, към какво се стремите като спортисти? Какво искате да постигнете? Ти си постигнал много, ти също има да гониш. За мен предстои, аз не се стремя преди само към спорта да успявам. Имам и много други мечти, които живи и здрави ще си ги сбъдна. Искам да радвам хората около мене, които са до мене в тези моменти, когато съм на ринга, когато съм на татамито и така нататък. Това ми е мотивацията. Майка ми, баща ми, приятелите ми, треньора ми, брат ми, както казах, всичките ми истински и близки хора. Това ми е стремежа за успех. Нали, да прославим България в по-добра светлина, естествено. Аз имам лични цели, които гоня. Това е тайна. Ами скоро ще ги разкриеш, надявам се. Да, със сигурност, то ще се разчуе. Иначе за спорта вече знам, усещал съм какво е да си шампион и знам какво е нужно, за да пак да достигна тази цел.
Затова не се преценявам вече. Преди ми беше по-преценително. Сега вече не се преценявам за това. Знам какво трябва да направя, за да стигна. Много ви благодаря. И ние много благодарим.